Здравейте, приятели! Днес се намираме в нищото. Тръгваме от село Нова Ловча. Ето там е в далечината. Това тук е планината Славянка. И тръгваме към планината Старгач, която е ето там. И най-вероятно трябва да изкачим ето този връх горе. А само връх. Това е най-вероятно. Това е най-вероятно. Може и да не е той. Тръгваме да видим къде ще наопите. Пътя. Славянка, приятели, вижте каква е красавица! Продължаваме нагоре към Асанов връх. Не е Хасанов, Асанов. Планина Старгач. Асанов връх. Ето го. И знамето, което е от знамето. Покажи табелката. Може би... 1218. Планината е Старгач. На границата с Гърция. Браво на нас! Браво! Не може. Не може. Кажи сега за върха. Това, ама аз исках да го запишеш. Чакай, аз записвам. Кажи сега за върха. Не, ти кажи сега за върха. Как ти се видя? Скъпи приятели, намираме се на Асанов връх. Планина Старгач. Която е на границата с Гърция. От едната ни страна, по-точно, точно зад гърба ни, е планината Славянка. Която ние качихме преди... преди година. Година или две. Да. И която ние страшно много обичаме. И много уважаваме, понеже Гоце връх си беше доста труден. Да. Точно насреща, срещу нас, би трябвало да е, би трябвало да казвам, защото не знаем дали е точно така, ама е планината Боздак. Която сигурно много от вас въобще не са чували. И ни доскоро, и ни доскоро така, не бяхме така, чували. Спокойно. И утре ще се опитаме да качим нея. И... в този ред на мисли, да, нека да ви кажем, че защо повечето българи не са чували за тези планини. Защото ги омаловажават. Ниските планини изобщо не са приоритет на българите. А оказва се обаче, че не е точно така. И днеска Асанов връх го доказа.
оказа се един доста костелив орех, защото целият преход е през гора. Над 500 метра денивелация. И целият преход е през гора, а всички знаем, че най-трудно се върви през гора, дори и зимата, когато има страшно много тръни и най-лесно се губиш, когато си в гората. Тук ние си говорихме със сил, според нас, последното минаване на човешки крак, изобщо тук, в точно където смени човешки крак, може би е стъпало последно лятото. И то се личи. Няма абсолютно никакви отъпкани пътеки, да не говорим за маркировки. Хубаво е, че имахме трак, който много ни помогна да качим Асанов връх, да го намерим. Щастливи сме, да. Защото денивелацията, която ние днеска преодоляхме, е 513. И 15. Да. Добре. Над 500 метра. За пример, нека да ви кажем, че денивелацията на Мусала е също толкова, колкото е тук. 500 и нещо. Над 500, но в никакъв случай не е 600. Обаче говорим от горна станция на лифт Боровец. Да, тук си имаше абсолютно същото изкачване, само че пак ви казваме, без никакви отъпкани пътеки и не знаеш изобщо къде вървиш. Затова за нас всеки връх е достоен за уважение, без значение коя е планината, в която се намира, и не е важно колко е висок върха, а коя е точката, от която се тръгва. Никоя е точката, зависи от къде тръгваш. Да, зависи от височината, от която тръгваш. Да. Височината, от която тръгваш, е много, много важна за самата денивелация. Затова ние сме доволни и сме щастливи. И така, благодарим за вниманието. И да ви кажем, това е 31-та ни планина. Остават ми още 11. До скоро!